тази събота и неделя в Нови Сад ще се проведе световното първенство по Шокан карате до. С какви амбиции заминават утре за Сърбия българските каратеки? Сега ще разберем от нашия треньор Димитър Тодоранов и националния състезател Кристиан Андон. Добър вечер и на двамата. Господин Тодоранов, вече трета година сте начало на националния отбор по Шотокан карате до и именно под ваше ръководство в България се представя много силно както на европейски първенства, така и на световни шампионати през последните години. Всъщност, защо решихте да се захванете с треньорска дейност? За мен най-добрият начин да споделя успехите си като създател беше да стана треньор. Отделно това беше една от причините да се проверя в България, да помагам по някакъв начин на българския спорт. И отделно е еднакво вълнуващо и като създател, и като треньор да виждам българския флаг и да чувам българския химн на сцената. Да, вие сте многократен републикански, балкански, както и европейски шампион. Кога спечелихте европейската си титла? Европейската титла беше вече отдавна, 97-ма година. Но най-хубаво беше, че това беше в София, пред българска публика. И вълнението беше десеторно по-голямо. Как подготвихте сега националния отбор за предстоящото световно първенство? Имахте лагер в Банско наскоро. Най-хубавото е, че вече в продължение на трета година работим в един и същ екип и с едни и същи състезатели. И натрупването на тренировките през тия три години вече се оказват своето влияние. На година имаме по около 60 дена лагери, което вече състезателите добиха и опит, въпреки са млади. И за това състезание не правихме нищо по-специално. Просто малко играхме отбора и те са си готови така иначе. И все пак на какво наблягате по време на тези подготвителни лагери? Вече повече на тактика, защото с техниката всичко е наред. И така срещи съдействане. Просто може да вработят в състезателна ситуация. По ваши наблюдения, какви са шансовете на българските катеки за медали? Както винаги са ни големи шансовете, за мен най-важни са отборните титли, защото това носи най-много гордост за България. И именно там имаме много успехи. До сега винаги сме вземали поне една от трите отборни. Надявам се този път вземем поне две. И при жените имаме доста успехи. Там да очакваме нещо по-голямо. Женски отбор, освен че са... че не е много красив, е много талантлив и отново очакваме големи успехи от тях. Кристиан Андон, един от най-добрите национални състезатели, който минала година стана световен шампион в дисциплината комите. Освен това си имаш сребро от Европейското първенство тази година, ако не се лъжа. И всъщност е 2012-та, да, когато останах и световен шампион. Така. Как се чувстваш подготвен за нови успехи? Със сигурност, да. Заедени сме с оптимизъм, разбира се. Имахме доста добра подготовка тук. Имахме възможност да тренираме с нашия тренер Господин Зорамов. Заедно с другите момчета и момичета от отбора направихме не лоша подготовка и сега се надяваме на успешно и добро класиране и най-вече представяне на световното първенство. Както казах, световен шампион си от миналата година. С какви спомени връщаш назад към това световно? Конкуренцията каква беше? Със сигурност спомените са много добри. Конкуренцията беше на едно добро ниво. Имахме така най-малък брой срещи в категориите, както аз, така и другите са отборници. 4-5 срещи играх в категориите. Бяха на добро ниво, но разбира се добрата подготовка, която тогава и година имахме възможност да получим, както и тази година се надявам отново да дадат добрите резултати, да позитивната ни настройка тега да даде добри резултати на състезанието. Въпреки твоите 23 години имаш голям опит в бойните изкуства. Къде се намира България в световното карате, Шотокан карате до? Кои са водещите школи, сили? И на световната сцена по Шотокан карате до България се намира на една от лидерски позиции със сигурност. Разбира се, изявените лидери в Шотокан карате са много, много на брой, са различни. Разбира се, на всяко състезание има различни фаворити. И че сега очакваме доста силна конкуренция от всички държави и се надяваме се представим това. Успехът ти, как започна да практикуваш Шотокан карате? Да, освен това, практикуваш и други бойни изкуства, кикбокс? Ами, всъщност, точно в началото, когато почнах се занимавам с тези спортове, което беше преди около 13-14 години, съм почнах се занимавам с Шотокан карате, просто от... съвсем неангажирани тренировки няколко пъти в седмицата, чисто от
така го кажа, детската страст към спорта, която лека по лека прерасна в едно сериозно хоби и занимание, което от много години намира отражение в участието ни по доста състезания, както и по шотган карате, така и лично аз участвам и по състезания по кикбокс. Господин Тодоранов, в България бойните спорта се практикуват както на аматьорско ниво, така и на професионално ниво. На какво давате голямата популярност на тези бойни изкуства, в частност на шотокан каратедо? За мен е било винаги важно да кажа, че карате може би е най-масовия спорт във всичките разновидности. Като карате е не само спорт, то е бойно изкуство. И в България се практикуват на базата на карате няколко спорта, като кьокушин е едно бойно изкуство, също с корен в каратето, но различен спорт. Шоткан е друга така разновидност. Отделно има правилник БКФ, който е също съвсем отделен спорт, но всички те заедно правят може би най-масовото бойно изкуство карате. Карате е стратегическо за България да се изучава в училищата или в секциите към училищата, защото то прави нашите деца по-дисциплинирани, целенасочени. В много държави това е политика на държавата. И ние сега имаме една такава стратегия, въпреки че шотокан е съвсем отделен спорт, кьокушин е съвсем отделен спорт. Идеята е започна да работим заедно, за да убедим хората и спортната общественост, че всъщност карате е най-масовия спорт и трябва да се обърне малко повече внимание на него. Има ли тенденции към промяна на техниката, ако може да се каже, и на тактиката в този спорт? Всъщност търпи ли еволюция шотокан карате до, както и останалите бойни изкуства? Фундаментът в карате е бил създаден много отдавна. В Япония? В Япония, да. Като шотокан специално, характерното за този спорт е, че той е най-близко до традицията и до фундамента. Там се търси чиста победа и не се използват излишни протектори от тия, които са наложителни. Да. И радостното е, че той не търпи промяна. Развитието може би в израстване на създателите, но той не се е променил много време и пази традициите на карате. Някои правила в карате доста заприличаха кикбокс или на други сродни бойни спортове, но защото това не е характерното, че то си близо до традицията. Как казахте, някой с цел комерциализация? И някой с цел комерциализация, друго, за да могат да бъдат по-безопасни за самите създатели, но карате е бойно изкуство. Не може да тръгнеш бойно изкуство и приоритетът ти е да бъде предпазването на бойците. Те са бойци. Бихте ли споделили, живели сте дълго време в Нью-Йорк, като спортен човек, може ли да кажете каква е спорта култура на българина и тази на американеца, да направите една съставка? Тук отново говорим за самодисциплина. То като цяло това е една от огромните разлики в обществата в щатите в България. Като там хората винаги намерят време за тренировки. Покрай това, което правех, съм виждал хора да стават в 3-4 часа само да могат да тренират. В България това е като една допълнителна такава дейност или ако се намери време, се тренира. Не, въпреки че аз съм израсъл тогава, когато израсъл, България беше доста по-спортна нация според мен. Площадките бяха пълни и хората спортуваха. Сега според вас тенденцията каква е? Тенденцията се заместват с други някакви дейности. Въпреки, че напоследък виждам някакво сериозно развитие и в фитнес индустрията, отварят се по-модерни зали и се по-пълни са, което е хубаво. И надявам се това да се случи и с карате. Да се бъдем на световното първенство. Нови Сад, с каква група ще заминете? Утре заминавате Сърбия. Основният национален отбор мъже и жени е около 40 човека. Отделно има хокей купа и различни възрастови групи. Групата е около 200 човека общо. Един последен въпрос. Заблазни ли ви идеята отново да се върнете към състезателната си кариера? Мисля, че съм направил достатъчно като състезател и сега съм доста по-полезен като треньор. Като национален треньор, благодаря за това участие. Успех на световното първенство.
А ние продължаваме с тенис. Носителят на рекордните 17-ти от големия шлем Роджер Федерер приключи участието си на мастърс турнира в Шанхай, след като загуби от Гал Монфис. Това е втора загуба за Федерер от общо 8 мача срещу французина. Монфис записа своята победа на теннисния швейцарец с резултат 6-4, 6-7, 6-3. Така на четвъртфиналите поставеният под номер 42 световната ранглиста ще се изправи срещу победителя от двубоя между Новак Джокович и Фабио Фонини. Французина Джо Вилфред Сунга също се осигури място на четвъртфиналите, след като се наложи с 7-6-6-0 над Ейни Шикори, което отстрани Григор Димитров още в първия кръг. А в Националната хокейна лига битките стават все по-оспорвани. Носителят на Куб Стенли Чикаго Блек Хокс допусна втора загуба от 3 мача за сезона, след като отстъпи с 2 на 3 пред Сейнт Луис Булс. Поражението бе първо за тима в редовното време, а то дойде след победен гол на Александър Стигин 21 секунди преди сирената. Той реши да завърши само атака 3 на 1 и успя да преодолее Кори Крофорд. Преди това Сейнт Луис два пъти повеждаше, но губеше аванса си. Вратарят Ярослав Халак помогна с 26 пасени удара за триумф, въпреки че серията му от почти 112 минути без допуснат гол приключи в първата третина. С третия си пореден успех от началото на сезона, Булс изяви най-добрия си старт в клубната история, постигната два пъти през 69-та и 1993-та година. Интересно беше и на север от границата, където канадско дерби между Калгари и Монреал завърши с победа на Палмаците с 3 на 2. Стражът на победителите Джои Макдоналд отрази 33 изстрела към вратата си, а тимът му отдъна в средата на втората третина с 3 на 0. 18-годишният новобранец Шон Монахън се разписа в трети пореден двубой, а освен това добави и асистент за убедителния аванс на Калгари, който няма поражение от Канеди с дома повече от 11 години и половина. Монреал върна две шайби, второто от които в средата на третата третина, но все пак не успя да достигне до равенство и допусна второ поражение през сезона. Загубите на Флеймс също са две, но те дойдоха след продължение. Калгари има две победи и е сред лидерите в Тихоокеанската дивизия, докато най-успешният отбор в историята на NHL е в дъното на Атлантическата с една победа от 3 срещи. Това бяха по-важни и интересни спортни събития. Бъдете с темата на спорта и утре от 21 часа. Приятна вечер!